След излезете днеска новини, че Павлин Николов спира финансирането на клуба, както и това, че Кириакос все още е на пост, означава, че за Спартак настъпват тъмни времена и само от нас, феновете, зависи дали този клуб ще продължи да съществува или не. Преди малко видях пост на Алекс Илиев, който е главният артор на утресите, с който той заявява, че напуска също. По този начин губим един от най-добрите ни войни и може би един от малкото, които наистина милееха за този клуб и искаха клуба да успява. Но ето, че дори и той напуска, което означава наистина колко сериозна е ситуацията в момента. Спартак няма много неща, които може да направи в момента. Без човек, който да финансира клуба, трудно би се намерил благоприятен изход от ситуацията. Преди няколко дена президентът на Локомотив Пловдив подаде оставка, така че има някакъв шанс, лично според мен, той да поеме Спартак Варна, но това са само мои предположения. Най-важното нещо в момента е феновете на Спартак да застанат плътно зад клуба и да подкрепят играчите, които не се знае кои от тях ще останат след днескашните новини, но единственият начин Спартак да продължи да съществува като клуб е ако ние феновете продължим да го подкрепяме, както винаги сме го правили. Мисля, че за всичко е ясно, че за този сезон Спартак Варна приключи с ФБ Лига. Поради ред причини, финансови, играчите не се харесват помежду си вече. Много голяма част от тях сега ще се тръгнат. Така че този сезон ние най-вероятно отиваме в Б група. Въпреки силния старт и въпреки многото история, която написахме тази година, ние ще отидем обратно в Б група. Но най-важното е, като отидем в тази Б група, ние да останем отбор, а не да отидем в Б група и веднага след това в трета и след това да фалираме и това да приключи. Да приключи нашия клуб, който е на цели 106 години. Ще направя отделно няколко видеа, в които ще обясня конкретните неща, които ние можем да направим феновете, така че да спасим нашия любим отбор. Но, както вече казах, пред Спартак стоят много тъмни времена. Да живее Спартак Варна!